Един народ, и силен, и богат, посреща с хляб и сол, светя закичва. Един народ, потомци на Кубрат, до огън мрази и до кръв обича. Един народ, и жилав, и корав, по-горд от лъв, по-силен от орела. Хоро играе върху жар, с гняв, с поглед, който носи мъдростта на вековете. Потомци сме на този велик народ и горди българи сме ние вовеки. Преславен ден, празник скъп на свободата. Нека погледи сведем и целунем знамената. Стари бойни знамена на хайдушките дружини, водили са не една битка в робските години. Важно е и сражението в контекста на войната в заключителния етап и сраженията при Марен и Елена, които в края на войната спират настъплението на армията на Сулейман Паша. Шипка, враг на свободата. Аз ви пожелавам на всички, бъдете здрави, бъдете горди, Бог да пази България и нека да бъдем единни, свободни и независими българи. Честит празник!